Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа нещо по-различно. Ще правиме сок от ябълки. Това са ябълки, които намерихме в един изоставен двор. Бяха попадали по земята. Не зная какъв сорт са, но със сигурност са много стар, може би Фуджи. Много са сочни, много са вкусни. Даже мисля да си взема калем за нашата ябълка, която е жълта. Ще ви покажа как точно ще си направим сок в една специална соковарка. И ще го затворим за зимата. От база няма да правя сок. Мисля да само най-озрелите, които са ето тези, мисля да изсуша в сушилнята. Първо ще ги измия и ще ги суша за зимата. В рецептата, която четох, пише, че мъжете взимат по 10 топчета на ден изсушени, а жените по 5. Това е за подсилване на имунитета. Така, това е тревистия тревист бъз, който ви казах, че днес ще сушим от него плодове. Както се вижда, тук има някое, което не е озряло. Зеленото и не е добре озрялото не се яде, защото така то е токсично. Избираме само тези, които са добре озрели и не са кисели на вкус. Те имат малко странен вкус като цяло, но избираме само най-добре озрелите. Искам да кажа, че тук тревистия бъз е озрял, просто защото сме много на юг и е много слънчево и много топло и затова е озрял по-рано. Но като цяло септември-октомври зрее и тогава се събира. Сега спорен е въпросът дали трябва да се уреже, когато е паднала първата слана или преди това. Намирам различна информация. Всеки може да прецени кога да го обере или зависимо от това кога има време най-вече. Сега взимаме ги тези две клончета. Искам да ви покажа аз как най-лесно го събирам. Така, с една виличка по-малко си го изчиствате. Изглежда като борвинката, с това, че е малко по-дребничка. То зависи от борвинките. Сега американските борвинки са по-едри, особено култивираните. Така с виличката си го събирате. Малко по малко, за да не се отчупват клончета. Иначе ако го правите едно по едно, първо, че ще си вредите ръцете, второ, че сока може да излезе сока. Така, това после ще го... Сега тук останаха малко клончета. Вот си ги изчиствате. Така да са едно по едно, защото ще стане по-бързо, по-добре сушенето. И другото е, че дневният прием за мъже е 10 зрънца за мъжете и 5 зрънца за жените. Това е дневният прием в продължение на 3 месеца преди зимните грипове. Може човек да започне да си подсилва имунитета с природни средства, вместо да взима някакви мултивитамини, които всичко е химия. Така, добре го премиваме, не защото са нещо много мръсни, но все пак има прах и е хубаво да се премият. Това съм си го премила преди малко. И сега отиваме да го сложиме на сушилника. Така. Слагаме си го тук. Хубаво си го разстиламе. Температурата в момента е 40 градуса, толкова колкото е нормално при сушенето на плодове или зеленчуци, на които съответно искаме да им запазиме витамините и минералите. Гледаме да е равномерно разпределено, за да се изсушат по-лесно.
След като се изсушат, може да си ги сложите в буркан и да си го затворите плътно, но това е малко рисковано, защото вече сме установили, че дори и сложени в стъклени бурканчета, плътно затворени, понякога се случва да се появят разни гадинки от сорта на тези хвърчащите молци. Тук сме си сложили малко половинки да си сушиме за разни десерти. Тук сме си сложили чери, които сушим, за да си консервираме. Това е розово чери, предварително съм си извадила семенцата. Да, почнах да снимам. Това е ябълка от нашата градина, наследена от хора, които са се занимавали с агрономство. Сладко-кисело е, обикновено ражда много всяка година, не я пръскаме с нищо. То си личи, защото има червеи. Това всичко, цялата касетка беше пълна. И сега искаме да си ги нарежеме и да си ги изсушиме за зимата. Може да си направим и брашно. Ябълково брашно. Може, да. Може. И готовата продукция. Имаме и праскова бяха, нали? Да. Праскови. Ама не мога да го отворя. Не го отвори. Чакай сега да погледнем, да покажем. Ето така изглежда праскова. Изсушена. Няма да. И смокините не са готови още. Смокините са още меки. Мекички са, да. Мека. Меки са смокините, сушени са колко там? 12 часа. По-скоро 24. Не. Кога ги сложи? С нощ. С нощ. Вчера на обяд. Значи, да, 24 часа, но не им е достатъчно. На 60 градуса. 18 часа и половина, максимум 19 часа. Да, смокините са супер. И процеса по редене на рязане на ябълки. Сега ще покажем и процеса на редене. Вземаме си. Слагаме си. Да. Не знам върху какво да ги редя. Е така. Да. Дай ги тук насам.
Сега си ги изсипвам, за да ми е по-лесничко. И така започвам да си ги наредя. Това е малко по-дебеличко. Важното е да се изсушат. Така как са нарязани, няма ход на изложба. Всеки различно са. Някои по-дебели, някои по-тънки. Според зависи за предназначението. Обаче виж как са богати са на витамин С. На желязо е това, мило. Желязо ли? Да. Това, че стават кафе, означава, че има високо съдържание на желязо. И на витамин С имат. Това, да. Да. Добре. Пълвам дупчиците. Много са ти. Но той да искаш не може правилна форма да им направи, защото те са с черви. И ги режеш както ти дойде. Докато ги изрежеш, ще се разваля идеалната форма. Готово. Сега слагай в това. Много приятно мирише. Сега, след като изчистихме ябълките, нарязахме ги ги сложихме в тази соковарка. Интересното при нея е, че всичко се случва много бързо. До тук имаме вода, която когато започне да кипи, се получава нещо като дестилация. Топлия въздух навлиза в плодовете. Плодовете се разпукват и започват да отделят сокове, които сокове отиват в долната, втората част на соковарката. Ето тук и с маркуче, сега показваме с маркуче как се е напълнило сок. Само да изсипа водата. Ето, започва да тече. Това ще допари, както го държиш. Така, значи оставяме го така да си се отцежда сока. Предварително в самата соковарка не слагаме никаква захар. Това е много важно да го кажем. Не слагаме захар. Когато всичкият сок се изцеди и вече го съберем в някакъв съд, слагаме съда на печката и го заваряваме заедно с захарта, която допълнително добавяме. И я добавяме според това дали желаеме сока да бъде по-концентриран, който да разреждаме след това с вода, примерно 1:4, 1:3. Или ако не искате да е толкова сладък и не искате да го разреждате, си слагате по-малко захар.
След това го наливаме в буркани или в шишета и го стерилизираме, т.е. слагаме го да се завари за около 10 минути, за да бъдем сигурни, че капачките са добре заварени и самия сок е стерилизиран добре, за да може да се запази за по-дълго време.